Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Симон02, това е Дайт 20. И аз свали главата да те видят, бе. Каква е тази глава на Селен Друг? Селен с слушалки. Това е Дайт 20. Това съм аз. Ето този. Добре. В днешния клип ще ви покажем как се прави резиденция за тези, които не знаят. Ела е тук да направиш една сграда. Окей. Е тук някъде. Сам. Малка или голяма да е? Нормално. Някаква е катая. Окей, аре, почвам. Няма направи един тук. Е, той без това съм на... Аре. Чай, Това ме е като нос на Пинокио. Аз вървя на зигзаг, зиги-зиги-зигзаг. Пак съм се налёкал пак. Ей, водка, чина, прикоти. Бърбан скоч, бенедиктин. Грапа, бренди, трамбое. Амарето, дюбоне. Гренадина, рак, шатьос. Метакса и калвадос. Ром, текила, кюресо. Стрега, тузо и перно. Анизет, кюмел, мартини. Колентро и мараскино. Чакай, аз ще гледа, момче. Това да ето аз го правя и просто да направим сградата. Иначе после ще ви покажа, поне в моя сервер, как се прави рейс. Защото в някой е различен. Ами да. Аз вървя на зигзаг, зиги-зиги-зигзаг. Пак съм се налёкал пак. За червенката руснак. Ходя аз на зигзаг. Виждам двойно пак и пак. Ей, пак. Айде, да кажем, че ето, спри. Да кажем, че ето това е сградата. Да. Вие трябва да си вземете или да направите. Аз съм на креатив и ще си взема. Една дървена. Да, изчакайте, аз си взема. Аз си направя, за да ви покажа как се прави. За тези, които не знаят. Да. Първо правите крафтинг тейбъл. После си правите дърчки. И после правите една мотика. Взимате мотиката и да кажем, че Реса искате да ви е тук. И маркирате тук с лампата. Цъкате и трябва да ви изпише Place и Mari Selection. И там координати. И трябва да намерите следващия край, или може да е там, тук. Аз, например, искам да бъде тук. Или пък тук. И маркирам с десния бутон. И пиша Res Select Vert. И чакайте, че нещо лагна или нещо ми стана с нета, не знам. Отначало. Не вие това вече го знаете. Тук, но пак да го видите. Тук с бутон. Отидете където искате да е дървено. Десен бутон и пишете Res
Select Birds. Трябва да изпише това Selection Expanded и след това пишете REST, create и името на REST. Например, моят искам да е как се прави REST. И готово. Я опитай да чупиш. Да им покажа. Покажи им. Яла, докъде може да чупиш? Я знам, някъде много. Яла, пробвай тук. Ето тук. Ето тук, върху този пясък. А тук вече можеш. Ето до тук е реса. До тук никой не може да чупи, освен ако не искате да добавите някой. Сега, например, искам да го добавя и пише рес. Сет. Името му. Трябва да влезете в реса. И да напишете рес, сет, името на играча, който искате да добавите и трусте. Ела, пробвай да чупиш вътре. Можеш или не можеш? Ако искате да махнете, пишете рес, сет, дайт, трусте. Аз пиша дайт 20, защото той така се казва. И мисля, че това беше. Това беше пишете като коментар какъв искате да следващия клип и ако искате още клипове, абонирайте се, харесвайте и коментирайте. Чао, чао. Cheia de saca, motherfucker, cutaraca, motherfucker, sushi cinema, motherfucker, bastante motherfucker, na bitaca, motherfucker, debelaka, motherfucker, кръсталака под мустака, димимо, motherfucker, къщи и вдига врева, пита всички за каймака, motherfucker, motherfucker, главата, motherfucker, колата, motherfucker, кутарака, motherfucker, патлака, motherfucker, турбата, motherfucker, всички в махвата, брати, motherfucker, hey.